четвъртък на Черноморието ще преобладае връзка с облачност. Температурите във Варна ще варират от минималните 10 до максималните 16 градуса. Температурата на морската вода е 16-17 градуса, вълнението на морето от 2-3 бала. В Русе, Шумен, Добрич и Бургас ще преобладава също разкъсана облачност. Минималните стойности ще бъдат 7 градуса в Русе и Шумен, максималните ще достигат до 15 в Бургас. В петък ни очаква разкъсана облачност с възможни превалявания от дъжд, максималните стойности ще бъдат 15 градуса. В събота и неделя максималните температури ще останат същите, ще достигат до 15 градуса. Ще преобладава разкъсана облачност, като в неделя са възможни и превалявания от дъжд.